Добро утро, отново да си кажем. Продължаваме с тази сутрин. Отново тема, която вълнува абсолютно всички, смятам, защото върви инициативата по преброяването на населението. Населението е една част от нас, обаче все още не са се включили за всичко това, което трябва да знаем, за капаните, за важните моменти. Ще говорим с Сергей Цветарски, председател на НСИ. Добро утро. Добро утро. Остава по-малко от седмица до края на онлайн преброяването. Имате ли вече данни колко българи са го направили електронно? Да, ние го следиме на 6 часа. И към 6 часа тази сутрин са се преброили електронно 1 937 000 души. Което означава, че до края на този ден ще преминаме 2 милиона души електронно самопреброили се. В кои градове и области хората са най-активни в тази електронна фаза и съответно пък къде най-малко? Очаквано най-големият процент на преброилите се електронно е в София. Почти 50%, 48,8% са се преброили от населението на София, са се преброили електронно. На второ място към тази сутрин е вече Варна с 35,5%. И това, което е изненадващо от самото начало, е активността в област Габрово, където 30% са се преброили електронно. Другите градове, другите области всъщност са около 30%. Има някои, които са около 10%. Това са Кърджали, Смолен. Така. Да ви дадем един личен пример. И то е в случай свързан с моя личен пример. Сега ще видят нашите зрители и вие две снимки. Прибирайки се вчера у дома, видях на вратата така поставена, не точно бележка, сега ще видят от снимките нашите зрители, уведомление за това, че съм била посетена от служители на Националния статистически институт, но не съм била открита с името на служителя, с неговия телефонен номер. Разкажете ни сега, ако сме пропуснали тази възможност да се срещнем очи в очи, какво следва? Първо да уточня, че това не са наши служители. Те са привлечени от общинските комисии по преброяването. И с тях има сключени граждански договори. Те носят цялата отговорност за провеждане на преброяването и опазване на тайната на данните. Инициативата е добра. Това е преброителя, който е опитал да осъществи контакт за извършване на преброяването. Не е успял, но е оставил телефона си и всъщност той ще обиколи още няколко пъти своя район. Какво трябва да направя аз сега? В случая трябва ли да се свържа с въпросния човек? В случая е дама, която ни е посетила. Желателно е да го направите, тъй като по този начин ще изберете заедно с него подходящото време, в което да ви посети, без да ви притеснява, без да трябва да оставате от работа, за да чакате преброител. Кога обаче пък вече хората, които са били посетени, но не са били на адреса, подлежат на санкции и глоба? Знаем, че имаше такава анонсирана за 160 лева глоба. Да, по принцип така е предвидено в закона за преброяване на населението, но това може да се случи след приключване на преброяването, което приключва официално на 3 октомври. Чак след това, когато се установят, разбира се, и редица факти, че има целенасочено саботиране, да кажем, на преброяването. Чак тогава може да се пристъпи към такива действия. При тази ситуация, ако сме посетени, но не сме се преброили онлайн, това означава ли, че на място ще бъдем преброени офлайн сега, при това посещение? Точно така е. Колко време отнема? Около за едно домакинство, около половин час максимум. 20 минути е нормалното време. Не е толкова много. В зависимост от размера на домакинството, нали, ще бъде около 20 минути. Имате ли обратна връзка? Кои въпроси от анкетата затрудняват най-много хората, когато са посещавани и пък в електронния формат, който така или иначе все още е активен до края на месец септември? Не бих казал, че има въпроси, които да затрудняват особено, тъй като една част от въпросите са свързани с наличието на различни услуги и предмети от бита в жилището. Другата част са за индивидуални за лицето. Няма как да затрудни някого въпроса за образованието. Понякога има проблеми с записване на месторабота. Някои хора не знаят даже точно как се казва мястото, в което работят. Това не е добър атестат. Работодателите едва ли биха се зарадвали от това.
Друг въпрос, който вълнува хората. Защо е наложително, когато сме се преброили онлайн, отново да имаме такъв физически контакт с човек, служител или вие казвате хора, които работят за националния статистически институт? Практически няма контакт. За събирането на този уникален код, който се генерира след електронното преброяване. Този код може да бъде предаден по няколко начина, включително и да бъде оставен на вратата. Нашите преброители дори оставят едни закачалки, им казваме, на които може да бъде записан кода и да бъде взет от преброителя. Практически контакт по този повод няма. А имаше ли как да бъде избегната въобще този, дори даването, връчването на този номер през вратата, защото, ако не бъркам, омбудсмана Диана Ковачева отправи такова питане, не можеше ли всичко да се случва онлайн? Вие какво отговорихте? Да, и ние отговорихме. Имаше изслушване и в комисията по дигитализация и така нататък, не си спомням цялото заглавие. Отговорихме на тези въпроси и отговорът е следния. Този код има, освен да удостовери, че човек се е преброил електронно, той съдържа в себе си информация за преброителния участък, за броя на хората, които са преброени вътре, и на място се проверява всъщност и се допълва информацията, която не може да бъде събрана по електронен път. Това е информацията за сградите, която няма как да бъде попълнена от отделните лица при електронното самопреброяване. Господин Цветарски, да обясним на нашите зрители също така, как могат да проверяват дали това е истинско посещение на човека, който е свързан с НСИ, по маските, отличителни белези, съответно има ли телефонен номер, на който можем да звънем, да проверим името на човека, който е при нас? Всичко, което казахте, е предвидено и осигурено. Всеки един от тези преброители носи бадж, както му казваме сега, иначе идентификационна карта с снимка, с защити срещу подправяне. И, разбира се, има и телефонен номер, на който всеки, който се е усъмнил, че може да има недоброжелателно посещение. Единият телефон, най-краткият телефон е звезда 2021, на което може да се подаде сигнал или да се отправи запитване. Другите телефони са посочени и в тези съобщения, които виждате от преброителите. Може да се обърнат и към Общинската комисия по преброяването. В по-сериозни случаи могат да се обръщат и към съответните служби на МВР. Ще има ли ново удължаване на сроковете? Един път вече го направихте заради трудния старт и софтуерните проблеми. Предвиждате ли такова да се удължи срока на цялото преброяване, за да може да бъде обхванато наистина цялото население? Не е изключено. Обмисляме го сега. И следиме, както ви казах, на 6 часа следиме как върви процеса. И в същото време това отлагане, удължаването на електронното преброяване внася доста проблеми за провеждането на класическото преброяване с обход. То трябва да приключи на 3 октомври, но изместването на тези срокове може би ще ни принуди да отправим предложение до Министерски съвет за едно удължаване. Разбира се, то ще бъде малко, с няколко дни. Евентуално още една седмица напред. Даже и по-малко. Няколко дни удължаване. Добре, благодарим ви за този коментар, за тази информация в студиото на предаването. А ние продължаваме.